17 човека сме така, по програма. Виолета каза, че сте 27. Вече ето. С дъртите. Да. Става въпрос, че... Дъртите сме ние. Те, които са под 10 и те, дето са над 20, ще правят една обиколка. От 10 и над 20 една обиколка. Всички, които са под 10 и над 20, правят една обиколка на трасето. Като минават през центъра, това накрая, нали? Обикалят горе по улицата, завиват и се пускат надолу, за да минат пак финиш тука. Пазете се един друг. Не се засичайте, не се бутайте, защото скоростите ще са високи. Значи най-добре или да си първи или последен? Как си? Добре. Най-добре е като хванеш една траектория, караш по нея. Дали си вляво, дали си вдясно, дали в средата, само по нея. Целиме ли маратон? Това е за 3, 2 седалки и един на багажник. Да, разбира се. Първата обиколка, първия е в центъра. И това е Калоянчо. Давай, Калоянчо! Кристиян и Сами. Давайте! Давайте! Браво! Падна ни веригата. 2 пъти. Ето така, но с усмивки и щастливи продължаваме към финиша! Браво! Браво! Чувстваш като победител? Че трябва да ходя да си взема шишето. Едно шише вода, заслужаваш го! Не, горе! Как беше маратона? Супер! Супер, и ти си супер! Браво, момчета! Браво! Как беше? Супер! Супер ли беше? Браво!